Добро утро, хора. Много ми се спи. Часът е 8:30. Станах в 8, защото се разбрахме в 9 часа всички да сме пред хотела. Не всички, а тези, които ще отиваме на лодки. Днес сме около 12, 13, 15 човека, нещо такова. И ще си взимаме от тези малките лодки, които... Чакайте, стената не е добре. И ще си взимаме от тези малките лодки, за които не е нужно капитан. Те обикаляме по дивите плажове в Корфу, тъй като има много. Сега ще ходим долу на пристанището да се пазарим, тъй като там има най-много такива фирми и хора, които дават лодки. И така, сега си пия кафе, отивам набързо да се оправям, защото вече е 8:30 и след малко слизам надолу. Тръгваме и следващите кадри, които ще видите, ще са или от телефона, или от GoPro-то, защото не ми се рискува да взимам DJI-а на лодката. Купихме си води, кафета, круасани и отиваме да видим сега какво ще направим с пазаренето. В чанчата ти. Life jackets are under the big pillow there in the front, and the gasoline. The gasoline is here. Чакам да ми дадете по-добра дефиниция на думата рай, част 2. Забравяйте. Моята кола се ми скъпва. Забравяйте. Къде са хората, чакай? Чакам да ми дадете дефиниция на думата рай, част 3. Вижте какво мъчение над Владо. Жив ли си? Халата. Всичко наред ли е? Солмен! Ето ги тримата глупаци. Искат да се завързват с въжето и да се дърпат с лодката. С пояс. С пояс. Се бесим, бе. Малко звучи да се дърпа. Да, Владо, давай всичко ще свалим от лодката, да да дърпаме. Айде, давай, ти си. Ще наредим ние на въже и ще дърпаме. Се кланям за краката. Да го направим пак. Не, стига глупости хората тук, сега ще им вземе да правим тъпочи. Човек, знаеш какво ще ще я? Ала я виж, това металното, не моля да го откачиш отдолу. Не, това... Миля с гайка. Виж сега, теб като почна да те дърпаме, че си винаги в средата. Няма как да идиш от средата. Или ако те вкарваме в Чай да вълната. видим нещо, аз май Защото виж, гледай сега каква вълна става, че си винаги в средата. Тук отсад. Бай да страни моите и Може и от странята да държи. Аз съсетих нещо, чакай. Стой само. Не, Ваня, не действа. Ай, стига глупости, само Колко дълго това въже ще фани мотора, бе? неща, бе, човек. Няма да дай Ще цяло. бъдне цялата лодка, тук какво ще правим? Да завържиш за това. Добре, дай че им да купим нова жена. За
каплите ти утре си. Ама трябва да дърпаш бавно и не трябва примерно, ако не трябва да спираш така. Да, спирам. В смисъл трябва бавно, защото ако спреш, аз да в лодката, в мотора. Вие сте Няма супер. да върти, няма да я пробва. Дай се Той си една жилетка, бе. Дай се назад. Той си една жилетка, защото няма да пътуваш толкова много. Бутни се назад, де. Ето, Дай ти му една жилетка. на Владо тъпата идея да видим сега дали ще просъществува. Дръпни си въжето. Чакайте само. Ей, това що ме тук, сега ще ли го разпъна така? Така влезнал, няма да стане. А? Така веднага ще изплюи. Ще изплюи балона. Бутни си сега назад, Влада. Ай, че ще си паш двигателя. А, не ти си седнал. Ма Владо, че трябва да си вътре в дюшека, не върху него. Това няма да стане. Сега Да, той... Сега трябва да се връщаш за поничката. Не бе, няма бе, чакай само. Вало, кажи Дай сега. да сложа жилетката. О, чак, пусни го това въже, че идва полиция, бе. Това полиция бе, Джитко! Витко, ти Чакай сега, стой. И сега лекичко тръгвам да се опани въжето. Малко напрежение и че настъпи. не малко гаси. Не, ай, стига толкова. Ай, че ще пътуваме 3 дена така. Ай, че идва полиция, бе. Няма да стане. Е така ще стане вече. Е така по-добре, да. Ей, да, така може да. Дай стежестта по-назад, даже. Не бе, така да. Я дай леки. Само на газ дам. Давай още малко газ. Боя се. Това беше за днес лодката. Колко е часа? 2:30? Колко седяхме, Димек? 4 часа и половина. 4 часа и половина. Сега толкова. Изморихме се и сега седнахме да ядем. Здравейте, хора! Няколко часа по-късно. До сега си почивахме всички по стаите, обработвах снимки, гледах Love Island отново. След малко, сега колко е? 8 без 20, в 8 трябва да сме долу и отиваме пак в столицата. Сега и да ви кажа за лодките. Значи това е нещо, което ще препоръчвам винаги на всеки да си наеме лодка, каквато и да е, малка, голяма, катамаран, круиз, каквото и да е, просто да е лодка, защото с лодка може да видиш плажови места, които по принцип няма как да видиш. Лодката беше 220 евро за шестимата за цял ден. А иначе ще ви изпиша някъде точното място, откъдето си наехме лодката, но по принцип, особено в Палео Кастрица, може от супер много места да си наемеш лодката. Някой ми звъни. Сестра ми прекъсна. Майка ми и тя Еми хора, по-късно пак ще се включа. Ние пристигнахме в столицата. Едва намерихме място за паркиране. Паркирахме. Но заваля. Идва някаква страшна буря и сега всеки седи в колата и се молим да спре. Да ни подмине бурята. Ако не, тати си тръгваме, нали? На там ли ще ходим да търсим? Ай! На мен изкупва на магнити. Обратно шалек. Добро утро! Намирам се в банята, защото ще се опитам да си направя плитка с
изкуствена коса от Shein. Така че, хайде да видим дали ще успея да направя нещо. Бях видяла едно момиче в TikTok как си прави такава плитка. Много ми хареса, изглежда много лесно, но аз в принцип не съм много добра в тези неща. Така че, хайде да видим. Вижте как е. То си е направил с ластик. Обаче, как ще я прилеем сега? Извиках помощ, тъй като сама не мога да се оправя. Искаш само на 3 ли да че е сплетена? Или какво искаш да че има? Плитка просто. Ама е тук това горе как трябва да се слее. Супер се получи. Единствено, ето тук горе се вижда, но за до вечера, тъй като пак искам да съм с плитката, ще измислим нещо. По-скоро Велина се надявам да измисли нещо. И вашите ли мъже мрънкат постоянно, където и да идат? Защото нашите, да. Ама и сега като пинат кафе и като закусат, всичко ще се нареди. Всичко супер. Този бар е уникален. Много ми харесва. Само, че тия стълби и това изкачване изобщо не ми харесват. Отивам до колата да взема дюшека. Здравейте, хора! Току-що се прибрах. Сашо остана долу на басейна. Почти не съм ви говорила, защото на бара, на който бяхме, имаше постоянно музика и нямаше как да ви включа да ви говоря нещо, но беше супер яко, на мен много ми хареса. Супер много клипчета, снимки, видеа и какво ли не ми излизаха от този бар, доста преди да дойдем. Бара не е типичен бич бар, както видяхте, той е направен върху скали. Не плащате нищо, няма никаква консумация, единствено мисля, че само шезлонгите се заплащат, но не питах колко. И също ще ви посъветвам да, ако решите да ходите на този бар, да отидете рано сутринта, тъй като той отваря в 10, ние в 10 бяхме вече там и почти нямаше никой, може да си изберем хубави места, но вече към 12-1 почна много да се пълни. Даже и сега в 2-2:30 си тръгнахме, вече беше фул навсякъде. И сега влизам да се къпя отново, направо ми писна всеки ден да си мия тази коса. И до вечера ме запази на ресторант на 50 минути от тук. В 8 часа ни е резервацията, трябва да тръгнем към 6-6:30, тъй като по пътя има едни забележителности, които искаме да видим. И така, ще се включа пак малко по-късно. Готови сме и тръгваме. Хайде, че много бързам и всички чакат мен долу. Ето да видите какво се случва.
хора, ние пристигнахме на ресторанта, но излезнах само да ви кажа. Преди да дойдем тук се отбихме до една гледка, Кейп Драстис. Ще ви оставя снимки, да добиете представа за какво говоря. Изглежда супер яко, само че пътя беше черен, супер тесен, а ние сме с голяма кола и просто отказахме да ходим. Тъй като мисля, че паркираш колата и още известно време ходиш по този черен път, а ние сме, както виждате, в бяло и щяхме да станем олом. Но според мен гледката се заслужава да отидете и да я видите. Снимаме. E non si quotidiano, ma una toma di casa segreti che stimani. Жените вече играхме сертаки, сега е ред на мъжете. Само да кажа, че и петимата никога не са играли сертаки. Добро утро, хора! Това е последният ни ден. Много ми е тъпо, че го казвам, но за колкото и дни да идеш някъде, ако ще и за един месец, последния ден дойде ли пак ти е супер тъпо и все едно пак не ти стига времето, с което си бил. Вчера, видяхте, бяхме на една много готина таверна, не знам дали е таверна. На нас резервацията ни беше за 8 часа. Програмата мисля, че започна в 9 и свърши в 11, т.е. 3 часа пълна програма. Дигате да танцуваш, там видяли сте всичко, няма какво да ви обяснявам. Саше, нещо да кажеш? Служи си първо банските, тогава идвай. Сега отиваме на плаж, пак в онази посока, пак е на 50 минути от нас и се казва Гиос Джорджус, нещо такова, ще ви го изпиша. И се намира точно до една гледка, то не е само гледка, ами плаж Порто Тимони, на който също исках да ходя, но там е с 50 минути с кола, след това 20-30 минути пеша и просто много ми се спеше и трябваше да стана супер рано сутринта, за да отида и се отказах. Вчера половината от компанията бяха на този плаж и казаха, че е много хубав, целия е с пясък, супер дълга ивица, има много таверни, много бейджи барове, така че сега ще отидем да проверим и ние. Като за последен ден, мисля, че ще сме всички заедно на плаж. Също да кажа, Стефана и Владо вече се тръгнаха. Даже те вече са в Асеновград. Сутринта в 4:20 станаха, баща ми ги кара до летището и 100% вече са в Асеновград и спят. А като сетят нас утре колко път ни чака, но няма да мислим днес за това. Хайде да ви водя на плаж. Както виждате, вече сме на плажа и имам много добра новина. Преди малко ви казах, че исках да отида на Порто Тимони, само че е много далече от нашето село. И какво се оказа? Порто Тимони се намира ето тук. Точно пред нас на брега идват такива лодки, такси, които срещу 15 евро на човек те карат до Порто Тимони, изчакват те и те връщат обратно на плажа. Това ако не е съдба, не знам какво е. Сега чакам другите да се наядат, да видя кой ще е съгласен да дойде с мен и отиваме. Забравих да кажа, сега сме на плажа Свети Георги
И това е един от малкото плажове на Корфу, които са изцяло с пясък. И също за комплект чадър и 2 шезлонга се плаща 10 евро. Найем и отделно храна, но тук цените със сигурност са много по-нормални, отколкото в Палео Кастрица и около нея. Има и пещера. Тръгваме ли? Хората с обувки, ние вижте. С чехли. Манче, снимай после някакви снимки да качаш, защото аз мога тук. Ето го един паяк. Всякъде е такива паяжини с огромни паяци. Дали се виждат? А не се виждат толкова добре, ама са... Огромни са! Ужас! Сашо, къде си отишъл оттам, бе? Махай се оттам. Сашо. Дай камерата. Аз ще да дойда. Ти там, тук Е, там долу. И надолу знаеш какво? Не дай по-хубаво. Няма нищо, не Идей ти казвам, бе. Безпоко, бе. Хочеш да ме изнерваш, чуя? Безпоко, бе. Само да питам, Данчо, ти доволен ли си? Супер, да. Добре. Ти Лело себе? Yes. Ти Саши? Всички останали? Да. Супер 6. Добре. Значи няма да ям майни за това, Да, че... не беше 4 минути, ама. Не беше 4 минути, ама. Да, не беше сигурно 4 минути, може би 20 и е супер стръмно, но гледката наистина си заслужава. Дай ти покажа краката. Хората да идват с жапанки. С жапанки със сигурност да не идват. Мазоли имам, какво ли не? С маратонки бяха. Да. Имаш ли джапанки? Имаш ли? Всички хора, ама то е логично. На такова място, това си е преход. Се идва с обувки, не с чехли и по-бански. Здравейте хора, часът е 9 без 20 и сме просто смазани. Прибрахме си преди час и половина, изкъпахме се, до сега се сушах. Преди това пък започнах да оправям целия багаж и на 80% съм го оправила. Това е най-гадното нещо, мразя да оправям багаж. Изобщо не ми се тръгва, но всяко нещо има своя край. Поръчахме си храна за вкъщи от ресторанта, в който бяхме днес на плажа. И сега слизам да ядем, защото просто, честно казано, ми писна всяка вечер да ходя на ресторанти и на таверни. Правям да се обличам. Днеска по-чил. А иначе, да ви кажа за прехода, ако не сте разбрали до сега, супер яко беше. Поръчвам го с 2 ръце за хората, които не им пречи ходене, но дори да им пречи, повярвайте ме, като стигнете горе, като видите гледката, ще останете много доволни. Малко си е зор, 20-30 минути е нагоре, наклона е голям и при нас плюса, единствения плюс
нищо, че бяхме с чехли. Единственият плюс беше, че нямаше слънце. Излезнаха някакви облаци, даже леко почна да гърми, така че не знам ако пече супер силно слънце, дали ще е много приятно, но все пак препоръчвам ви да отидете и да видите тази гледка. Добро утро, хора! Или добър вечер, или добър ден. Зависи кога гледате този клип. Часът е 10 без 20. Куфарите са почти готови. След малко слизаме надолу да ги слагаме в колата и тръгваме към столицата да си хващаме ферибота. И слагам край на влога тук, защото вече няма какво да снимам. Ако имате някакви въпроси за каквото и да е, питайте долу в коментарите, аз ще ви отговоря. Благодаря на който е стигнал до тук, благодаря, че харесвате, благодаря, че се абонирате и ви казвам чао!